Ето. С малко 10 минути закъснение, но важното е, че продължаваме напред. С пълни темпове, тъй като направихме една доста голяма почивка. Полагам, доста от вас са починали. Полагам, доста неща сте забравили, което е нормално. И аз съм така. Но важното е да продължаваме напред и да не спираме да се развиваме. Продължаваме напред. Точно така. Сега, преди пръчната лекция говорихме, доколкото помня, за бази данни, MySQL и тем подобни. И горе-долу миналия път би трябвало вече да знаете, нали, как горе-долу се ползват базите с данни, да можете да направите форма за регистрация, за вход, някакви простички системи в CMS-ка или да си направите Twitter, Facebook, тем подобни. Не е толкова сложно, честно казано, но пойма там или кабелите. Добре. И всъщност горе-долу се научите как се прави това приложение. Обаче сега има една много ковта част, че вие не знаете кои са добрите практики да правите приложенията. Тоест, можете да направите нещата, но не знаете какво е правилно. И всъщност точно това ще говорим днес. Но преди да продължим, ще споменем за нещо фундаментално в програмирането. Нещо, което всеки един език го има, но просто е под различни наименования. И всъщност това нещо са те наречените функции. Функции, това е част от кода, която изпълнява дадена операция. Или с други думи, част от кода, който върши нещо. Примерно имаме функция смихни корен квадратен и тази функция ти подадеш А, Б и С, ти връщаш резултата на корен квадратен. Така, това е функцията. Сега, нека да видим как се използват функциите. Аз надявах да не става, но очевидно става. Така. Първо, секунда, ще си направим една папка, която просто ще те я кръстя лекция 11. И всъщност тая папка ще отворя Atom и ще я бутна в Atom. Хайде. Обаче записващата програма супер накъсва. Така. Сега, нека да направим един файл в папката Lecture1, което ще се казва index.php. И всъщност, когато заредя Lecture 11, да ми се отваря index.php файл. Така, как се отваряше, как се започваше PHP кода? Т.е. кое е първото нещо, което правим, когато пишем PHP код? Точно така. Казваме, че ще използваме PHP. Вижда ли си? Не се вижда. Нямам си идея как ще се увеличава, но ще се опитам. Слагам от настройките някакъв начин. Ще му дадам примерно 20 пиксела. Така, вижда ли си? Още малко. 25. Ще посложа 30. Така. И сега, как е на английски функция? Ай, пишем просто function, празно място. Името на функцията, примерно quadric equation. Пишем скобички и всъщност тези скобички оказваме параметри на функцията. Нека сега ще направим нещо по-простичко. Просто ще кажем hello function. И след като кажем параметри, ако има такива, пишем фигурни скоби и тук пишем вече нещото, което функцията ще прави. Примерно ще кажем да изведе hello world. Ето така. Сега, ако се опитаме да изпълним кода, нищо няма да видим. Поради простата причина, че ние сме създали функция, но какво? Не сме извикали. Трябва да кажем по някакъв начин, че тази функция трябва да бъде извикана. И затова просто пишем hello func
обикновени скоби, точка и запитая. И ето, сега си ни извежда без никакъв проблем текста Hello World. Мога ли още да увелича? Ето. Така. И разбира се, както ви казах, тук можем да слагаме някакви параметри. Примерно, искаме да направим функция, която да показва даден текст. Ще кръстим функцията display, защото искаме да покажем нещо. Можем да я кръстим мала бала, можем да я кръстим каквото си искаме. Но, да. И тук като параметър пишем променливата. Примерно, някаква променлива, примерно display string. И тук отдолу ще покажем echo string. И следващото нещо, което трябва да направим е тук да напишем display и примерно тук hello world. Примерно. Сега ако изпълним, ще видим, че се получава абсолютно същото нещо. Тук можем да напишем нещо друго. Как си днес? Без абсолютно никакъв проблем. Ще изключим това, да. Но сега ще го оправя. Нямам си идея как. Но би трябвало настройките някъде да става. Customize fonts. UTF-8, ами то точно. UTF-8 ми трябва. Дам 12.5. Какво най-отгоре? Ето, получи се. И така. Ето, показахме текста как си днес. И всъщност по този начин ние декорирахме функцията display. Също така, можем да направим следното. Ако нищо не е подадено като параметър, да има някаква стойност по подразбиране. Това става като напишем string или там името на променливата равно на стойността по подразбиране. Примерно, здравей. Примерно. И сега ако не подадем параметър и ми просто изпълним display, ще видите, че ще ни каже здравей. Защото взима ето тази стойност по подразбиране. Да, нека да направим един var dump на string. И вижте, казва си ни string здравей. Ако тук напишем примерно false, няма без никакъв проблем. Подразбиране стойността ще бъде false. Ето тук, сега ако напиша някаква друга стойност, без проблем тя ще се присъви към променливата. И всъщност така. И ние тук можем да имаме много параметри. Примерно display, name, примерно age. Примерно. И тук ще кажем примерно display, name, тук ще напиша примерно ясен. И тук като втори параметър просто ще подам примерно някаква цифра. И сега нека да направим name, br, age. Ясно ли е какво правят тези точки? BR какво прави? Едно вред. Точно така. И точка е за да, точно breakline. И ето, без никакъв проблем, можем да пишем тук колкото си искаме. Естествено, пак можем да им даваме стойности по подразбиране. Ето, аз ако не подам параметър, то по подразбиране ще си бъде като стойността, която е тук. Ето. Абсолютно без никакъв проблем. Сега нека да направим една малко по-сложна функция, която да намира корените на квадратно уравнение. Функцията ни ще се казва quadric equation, както си е на английски. Забележете начина по който именувам функциите. В PHP функциите се именуват с snake case, т.е. с малки букви и различните думи ги разделяме с долна черта. Т.е. примерно ако имаме думата hello world, това как ще бъде в snake case? С малки hello world. Е, това е цялата философия. Така, за да решим квадратното уравнение, какво ни трябва? Да знаем. Коефициентите, точно така. А, Б и С. И формулата за дискриминант. Точно така. Как се смята дискриминантата? Б на втора минус 4 С. Дискриминантата е равна на? Б на Б. Тук ще напишем Б по Б минус 4 пъти по А по С. Само, че тук трябва да си бъдат долърчета. А това може, примерно, Б с Shift и Shift Б. Ми, мисля, че не може. Защото тук това вече стават
бинарни някакви неща, които в момента не може да се сети. Не знам, но така става. Това не е си. Всъщност подобно е на си. Всъщност нека да пробваме. Не знам със сигурност дали става, затова най-добре да пробваме. Нищо няма. Моля? Мисля, че това е изключващо операция. Какво прави? Изключващо един месец. Ми, не. Undefined constant. Какво бърка? Скобичките, да. Забравих скобичките. Missing argument 1. Да, нека да подадем някакви параметри. И минус 5. 80. А ако сметна просто B, ето така го напиша 2. Не, не става. Тук вече това са бяха едни бинарни неща. Да, така, след като намерихме дискриминантата, като установихме, че трябва да напишем B по B, кое е следващото нещо? Скорен. Преди това? Проверите. Точно така. Правим проверка. Ако дискриминантата е по-малко от 0, просто ще кажем, че ще върне false. Ето и вижте сега. Ще направя var dump на резултата, който връща. Quadric equation. Дайте някакви. 1, 2, 3. Би трябвало да е отрицателно дискриминацията, нали? Ето, връща false. И всъщност тази функция, тази ключова дума return, казва какъв е резултатът, който ще върне функцията. Не какво ще покаже, а какво ще върне. Ето сега, ако тук напиша echo изплезено изиче, вижте, резултата, който връща функцията е false. Не е изплезено изиче false. Така. И всъщност, ако дискриминантът е по-малко от 0, връщаме false. В противен случай, какво правим? Намираме двата хикса. Точно така. Примерно, ще кажем хикс 1 равно на, казвайте. Минус b плюс как беше функцията за корен? SQRT дискриминантата. И това цялото върху 2, нали така? Върху два пъти А. Два пъти по А. Ясно ли е защо това е в скоби? Така. Ясно ли е? Да. Окей. И хикс 2 равно на минус Б. А защо се получиш Е на отварище и Б за отварище? Да. Окей. Прави се. Значи, защото ако тая няма, делението ще се извърши само с корен квадратен. Това е както скобите в математиката. За да напишеш това на една линия, ти просто трябва да сложиш скобички тук. Защото ако ги няма скобичките, делено на два пъти по А ще бъде това SQRT, нали така? Окей. И така. Сега. Намираме хикс 1, намираме хикс 2, делим и това на два пъти А и просто ги връщаме. Как сега давате предложение ги връщаме? С какво се връщат резултати? Да. С return, добре. И как ще върнем хикс 1 и хикс 2? И двете неща. Хикс 1 и хикс 2. Моля? Хикс 1 и хикс 2. Запетая. Хикс 1, запетая, хикс 2. Unexpected, запетая. Да? Не, ти мотни там. Ти ги знаеш. Аз предлагам да ги върнем под формата на масив. Ето така. Хикс 1, запетая, хикс 2. Само, че в масив. Ето по този начин какво ще стане. В случай ни връща false просто защото няма реални корени уравнението. Примерно, ако това е минус 3, вижте какво става. Array, 0, float 1 и 1, минус 3. Ето това, кой хикс е? Първия, това втория. Точно така. Така, и всъщност сега просто ще кажем примерно res, примерно равно на това и просто ще кажем echo res 0 br res 1 и всъщност ето, връща си ни без проблем корен. Ако го сметнете, ще видите, че е същия резултат. Но просто няма смисъл да го смятате. Ето. Без никакъв проблем си ги решава. Някакви въпроси относно това как се използват функции? Сигурни ли сте? Някои някакви въпроси? Окей, продължаваме нататък. Точно след както видяхте, целта на функцията
една от целите, т.е. една главната цел е да решава даден проблем, да извършва дадена операция. В случая операцията е да ни реши квадратно уравнение. А то това се превредно за дадена, като напишеш quadratic equation, така. И това означава, че след това ще е код за решаване на квадратно уравнение. Ами... И за другите си има, да кажа, В случая тази функция ние си я правим. Ние сами си я правим. Не е вградена в PHP. Да. Целта на функциите е да ни улеснят като цяло. Примерно, имаме 10 пъти на място в, на 10 файла в нашия проект да намерим корен квадратен. И вместо насякъде да пишем това, просто си декларираме функция, която веднъж описваме. Веднъж описваме как се решава квадратното уравнение и след това само извикваме ето това quadric equation. По този начин ще бъде използвана тази логика. И целта, следващата главна цел на функцията е точно това. Да ни казва и да ни помага да спестиме код и така нататък. Защото иначе просто нещата като се повтаря, ще видите с много, че това е може би най-голямата грешка. Обяснихме синтаксиса на функцията и следващото нещо, което трябва да направим, е да направим един прост вебсайт. Сега. С 2-3 странички. На момента. На момента. Няма значение какво ще представлява. Важното е да работи. Така. Примерно имаме страница index.php и about.php. Сега няма нужда. Опа, само че не директория, ами... Опа. Моля? Там няма NetBeans, принципно. Има Notepad++. Задоволете се с него. И тук, примерно, имаме about.php и... about.php и... примерно, contacts.php. Така. Сега. Искаме... HTML казахме... примерно начало. Сега ще го направим по правилния и по грешния начин. Начало тире моят сайт. И тук казвам H1, примерно начало. И тук примерно ще напиша това не работи тук. Счарвам се. И тук имаме някакво съдържание. Като във всяка една страница, то е отделно. Ето, имаме някакво съдържание. Така. Имаме втора страница, в която пак имаме ето тези параметри тук. И всъщност, нека да направим следното. Имаме body, ето тук трябва да направим една навигация. Навигациите принципно се правят с ненумерирани списъци. Ето index.php. Начало. Тук, примерно, about за нас. Тук пишем просто някакъв базов HTML документ, който просто... Първо, не е хубаво да затворя на функция. Чакай, ще стигнем и до там. Контакти. Така. Ето, имаме някакво меню. И тук отдолу, примерно, имаме една линия и казваме copyright. Това ще ни даде символа за copyright, но AC е заградено. 2015, примерно, UKTC. Примерно. Ето. Copyright. Това прави. 2015, UKTC. И всъщност до всяка една страница ще се повтаря това и това. И нека всъщност да го направим. Копираме от index.php, поставяме в about.php. Тук променям за нас. За нас. Тук също променям за нас. И тук, примерно, имам някакво друго съдържание. Съдържание на страницата за нас. И ето сега, примерно, като тия за нас. Съдържание на страницата за нас. И тук отдолу пак си имам филтъра и тия неща. След това отивам в контакт с PHP. Поставям това. Тук го сменям това на контакти. Тук променям това контакти и всъщност
Приложение, на страницата, контакти и прочие. И ето вижте, сега имаме 3 страници. Но представете си, че тези страници са 100. И представете си, че във всяка една страница трябва... Минута мълчание за интернетът. И представете си, че във всяка една страница имате, примерно, по 20-30 линии в хед, които вие да ги копирате и копирате във всеки един файл. И в един момент, когато решите, примерно, да кажете, че сте с някакъв друг стилизиращ файл, вместо style.css, примерно, отваряте style-new.css, вие трябва да минете през тия 100 файла да го промените, нали? Така. И какво мислите за това? Яко ли е? Загуба на време, печелене на нерви, и просто не си струва. Просто защото става много бавно. И примерно аз сега по грешка, аз примерно сега ако искам да вмъкна, развил съм си сайта, обаче вместо начало и за нас, искам да вмъкна страница, примерно продукти, аз това трябва да отида и във всеки един файл да добавя продукти, нали така. Което е меко казано тъп. Меко казано. И всъщност тук почват да ни помагат... Тук започват вече, ни идва да ни помагат функциите. Примерно ще си направим един файл, който ще се казва, примерно, functions.php. И тук в този файл ще си декларираме всички функции, които си използваме. Примерно, хайде кажете сега, ще направим следно. Ще имаме функция header, която функция head ще ни извиква файла, примерно templates наклонена head.php. Ще си на... Продължи. Ще си направим директория templates и тук ще си направим този файл head.php. И всъщност сега какво ще направим? Просто ще взема повтарящата си част от кода, т.е. от тук всичко нагоре, ще го вмъкна в head.php и то ще стои тук. И вместо да пиша head бла-бла-бла, просто във всеки един файл ще отворя файла functions.php и ще напиша head. И вижте сега, в index.php резултатът е абсолютно същия. Абсолютно същият. Това ще го променя в About. Ето така, хоп. Това го взимам, махам, поставям и в контактите по същият начин. Взимам, махам, поставям. И ето. Вече имаме и ние същи неща. Обаче забелязвате ли нещо нередно? Е, това не се променя. Виждате ли? И отгоре в Title също не се променя. А преди малко беше, като отворим начало, тук пише начало. Като отворим за нас, тук пише за нас. Като отворим контакти, тук пише контакти. Ай сега някакви идеи как това да го оправим. Аз предлагам във функцията в head да сложим атрибут title. И просто във всяка една страница да кажа какъв ще бъде title. Тук ще бъде начало. Тук ще бъде за нас. И тук ще бъде контакти, нали така? Ето. Контакти. Сега ако много вие ще се промени, ще се оправи ли? Не. Що? Не го ползваме никъде, точно. И сега, вместо тук да пиша начало, ще напиша следното. Ето така, title. Знаете ли какво прави този tag? Вместо да пишете по-малко питанка PHP echo title, което реално работи. Ето вижте, отгоре вече е за нас, ако виждате. И контакти. Можем просто да напишем по-малко питанка равно, което работи по абсолютно същият начин. Виждате ли? И всъщност, само ето тук отдолу трябва да го сменим. И ето, готово. Сега остана само едно нещо да сменим и то е какво е? Начало. Футъра. Ай това отдолу.
Защото може и то да ни се наложи да го променям. Просто взимам това. Правя нов темплейт, който ще го кръстя footer.php. Поставям тук. Отивам в functions.php. Тук пиша function footer и просто зареждам template с наклонена на footer.php. Естествено, тук отдолу, какво трябва да напиша, за да отворя footer.php? За да взема PHP? Та footer-а. Извикам просто функцията footer. Даже може ето така на една линия да бъде. Ето и навсякъде, където сега имаме head, footer, всъщност това тези ни ми трябват, в about, ето така правя, footer, и тук така правя, и така, и всъщност ето footer-а си ни е навсякъде еднакъв. Само че е в... Моля? Така ли? Прав си. И ето, вуаля, стана. Вече го имаме. И сега, ако искаме да добавим само един item, го променяме само в един единствен файл и не се налага да припомене 20 файла. Примерно тук ще направим нова страница продукти. Products. И ето. Навсякъде си се добави това продукти. Много по-лесно, нали? Какво стана там? Окей. По-лесно е, няма толкова нерви и... Това е. Следващото нещо, за което днес ще говорим. И всъщност горе-долу схванахте какво представляват функциите, нали? Как се използват. Добре. Така, продължаваме нататък. И следващото нещо, за което ще говорим, и е изключително, ама изключително важно, са добрите практики или как да бъдем по-добри програмисти. Значи като цяло, PHP е много странен език. Аз съм го казвал много пъти. Просто има някои неща, които не са строго определени. Но програмистите, обществото PHP програмисти, са си казали, абе, хубаво е това да го спазваме. Защото ако го спазваме, ние по този начин ще си стандартизираме работата. И когато четем нашия си код, нали, какво е или еди кой си, чий си, нали, горе-долу ще схващам повече кода, нали, ако използвам тия добри неща. Другите езици, силно типизираните, като C, C++, Java, Swift и прочие, там пак има добри практики, но там повечето неща са много по-добре сортирани, много по-добре обяснени и са много стриктни. PHP е такъв език, който ти казва, че можеш да пишеш по какъвто си начин да искаш. Това до някъде е грешно, до някъде е хубаво, но като цяло хубаво, наистина много препоръчително да спазваме добрите практики. Ако може да използвате всички добри практики, ева лай казвам, аз не мога, хубаво е да можете. И така. Аз, примерно, от 30, 40, 50 добри практики използвам, примерно, 55% от тях. Примерно. Което означава, че една, две, три кофти практики аз не използвам. С което някъде е добре, до някъде не. Но трябва да използвате наистина добрите практики, защото просто ще помогна да бъдете по-добри програмисти. И когато работите в екип, ще видите, че ако спазвате тия добри практики, и ако вашите колеги спазват тия добри практики, много по-лесно ще работите заедно. Защото, повярвайте ми, ужасно е да четете неформатиран код. И не само. Ти по него гадаш отличен. Да. Правило номер едно. Don't repeat yourself. Ще го срещате и с под абревиатурата Dear Why. Преди малко демонстрирахме същността на този, на това златно правило, препоръчително.
когато имаме навсякъде header, преди малко където обяснихме, и трябва на едно място да променим нещата, трябваше в 3 файла да променя. Но когато изкарахме повтарящите се неща в една функция, на колко места трябваше да променяме? На едно единствено. Просто много по-лесно, когато правим така. И точно за това, това правило е много важно. И вместо да пишете не сортирам код, е хубаво, примерно, навсякъде, където, примерно, е сега заведнъж не е задължително. Например, ако имате на едно място да решавате квадратно уравнение, пример, казвам, в програмата, не е задължително да изкарвате цялата логика в отделна функция. Препоръчително, но не е задължително. Обаче, ако имате над един път да решавате квадратно уравнение на различни места в проекта, ами, ако трябва да копирате и поставяте, и после се окаже, че нещо сте сбъркали, ами, контролът не е начало по-добре. Да, затова хубаво да си изкарвате нещата в функции. Защото по този начин по-просто ще се улесни. Както и да го гледаме, много по-лесно е така. Правило номер 2. Разделяй и владей. Значи, това е също много важно. Защото просто трябва да разделяте HTML-а, трябва да го разделяте от логика. Трябва да имате на едно място да правите връзки с бази данни и с тем подобни. И, примерно, да взимате всички потребители, да ги вкарате в масив. И той масив да го изпратите към някакъв PHP файл, който PHP файл се грижи само за неговото визуализиране. И всъщност на тази идея е точно следната. На едно място да ви е логиката. И на отделно място да ви бъдат изгледите. Ето както в случая какво направихме ние. Вижте, това е много грешно, което ние направихме. Имаме индекс PHP, в който тук си инклудваме нещата и тук имаме HTML. А в PHP код, в който имаме логика и HTML, трябва да се замислим дали е правилно, защото не е правилно. Много по-правилно е, примерно, да си направим и сега ще направим един мини фреймворк. Един много прост фреймворк, в който ще улесним това. И примерно ще имаме ще направим следното. Ще си направим една папка, ето тук. Една папка Views. Знаете ли какво е Views? Изгледи. Тоест, е това, което се показва в браузъра. Ще го сложим, всички тези неща ще ги сложим в една папка. А нещата, самите логики, примерно връзки с бази данни с тем подобни, ще си в отделни файлове. И в този случай просто ще направим следното. Ще ги подаваме по get параметър. View. Първо, за да разберем кое view ще зареждаме. Ще вземаме така от post, примерно build page, съкратено. Това ще му направя само един trim. Знаете ли какво прави функцията trim? Маха празните места, излишните. Примерно, ако имаме стринга, ето този стринг, примерно asadas, ще си бъде същи. Обаче, ако имаме asadas 4-5 празни места asadas, това ще ни го конвертира в ето това. Просто ще махне тези празни места. Ето така. Това прави трим. Следващото нещо е да просто да отворим просто да отворим този файл с .php. Ето тук примерно views наклонена view.php. Така, вижте сега обаче какво се получава. Undefined index.py, бла-бла-бла. Тук ще му зададем една стоеност по подразбиране. Ако имаме get параметър p, то тогава взиме. В противен случай, нека по подразбиране да зарежда индекс. Тоест, views наклонена индекс. Include, сега връща грешка, че не е намерил файла. Трябва да проверим loadpad е равно на views наклонена view.php и сега тук ще направим една проверка дали файла съществува.
функцията file exists. Логично. Пишем load path. И тук в противен случай ще изведа грешката file not found. И ето в случая, тъй като индекс, тоест, тъй като в views нямаме index.php файл, не го зарежда и сега като създам index.php файл му кажа hi, какво ще ми покаже? Hi. Така. И сега по този начин вижте колко лесно стават нещата. Примерно имам страница about. Просто пиша pin равно на about. Обаче тъй като няма about, нищо не ми зарежда. Това about ще го хвана. Аз не мога го преместя. Окей, okay, ден. About, move, не мога move. Тук просто ще добавя файла about.php и ето това, просто ще кажа about тук. Ето сега. Обаче, аз както ви казах, трябва да разделям и да владеем. Това да направим следното. Когато, това ще го напиша на дъската, да се... Когато зареждаме index.php, нали, файла, т.е. index, нали, тук представяте се, че пише localhost наклонена index.php и тук имаме някакъв питен кръп равно на индекс. Има едно нещо, което в програмирането се нарича контролери като цяло. Тоест, там правим някакви логики. Но същия няма го кръстим. Примерно, в случая няма го кръстим контролер или примерно ще го кръстим, примерно, ще имаме една папка. Значи, сега това, което ще направим, ще имаме две папки. Всъщност три. Две папки. Папка Logic, в който ще съхраняваме логиките, примерно, връзки към бази данни и тем подобни глупости. И още една папка Views. И когато заредя, ей това p равно на index, ще ми зареди logic наклонена web index.php. В случай просто ще вземе това, което е тук, ето тази стоеност, и ще я сложи тук. Ще замести. И в logic.php, примерно, вече ще му кажа да извика views.php. И нека да видим какво ще се получи. Горе да смете и какво искаме да направим в момента. Защото първо трябва да видим какво ще направим. Защото в момента импровизирам и си нямам идея какво ще се получи. И това е много важно при обектно, т.е. при процедурното програмиране. Да знаем какво да правим. И като цяло в програмирането е важно да знаем какво правим. Сега тия глупости ги затварям. И тук вместо views ще му кажа logic. И тук вместо... Сега, тук кое правило нарушавам? Вижте. Видяхте ли, че сега тук тръгнах да променям, обаче тук също трябва да променям. Кое правило нарушавам? Кое? Да ли се повтаря? Точно, не трябва да повтаряме код. Ей, тия двете неща еднакви ли са? Да. Ами тогава, защо просто тук не напиша отпад? Ще работи ли? Да. Ще работи. Така, сега тук има още един проблем, но след малко ще го установим него. Имаме директорията Logic. Така. Тук имаме файла index.php. Нали? Ясно. Равно на индекс. Той файл ни е зареден. Сега, тук в този файл, примерно, ще му кажем на този файл. Първото нещо е да. На този файл ще му кажем да ни зареди. Нека първо да видим какво връща е тази функция. Ако RealPath. След като зареди, да, нека видим какво връща. RealPath иска един параметър, нека да бъде празен. Lecture 1. Значи искаме да ни зареди файла functions.php просто. Я да видим само дали ще се получи. Получи се. И затова просто казваме include realPath functions.php. И тук сега
ще му кажем да ни зареди, ето така ще имаме едно view, да ни зареди view-то index. На което index, примерно, ще му дава... Опа! Примерно title, заглавие. Това е масив, нали го познахте масива? Това е масив, надявам се, че сте го познали. Отдавам му title, примерно, начало. И примерно тук му дава users и приемете си, че тия потребители ги вземе от базата с данни. Примерно. Сега няма да си играем да подкарваме база с данни. Така. Сега тук правим това. Трябва, сега какво ще стане, ако изпълним кода? Някакви идеи? Това какво означава тая грешка? Какво означава тая грешка? Какво означава тая грешка? Че не може да декорира функция. По-скоро не може да я намери. Нали така, call to undefined. Затова просто functions PHP ще си напиша function view. И тук просто ще дам ViewName. ViewName и ViewData. И тук ще си отворя просто views наклонена ViewName.php. Разделя и владей. И ето сега ни връща high. Защото просто тук това пише. И примерно ако искаме да вземем потребителите, тук какво пишем? Var dump data users. Примерно. Само че това вместо. Ще го кръстя. Така. И ето връща си масив. И по този начин, в логиката, ние взимаме някакви неща. Представете си, че тук имаме някакво MySQL или query. Примерно select all from users и ги връщаме тук, нали така. И просто ей това view взима и ги обработва по някакъв начин. Примерно прави цикъл, хожда ги и така нататък. И по този начин всъщност ние разделяме логиката от съдържанието. Сега, как да покажа хедъра? Използвам функцията view. Templates, наклонена head. Да. Да видим само templates. Ако може и да я преместя, че бе не мога. Open... Не, стой. Open project path. Не, не ми трябва това. Просто ще си направя тук една папка. Templates. И пак го написах грешно. Templates. Да. И то се виж се една съща грешка да пускам. И просто тук. Опа, ами дай това head PHP. Просто ще го копи пейст на templates. Апал. Header PHP. Пейст. Я да видим дали ще се зареди. Missing argument 2. Това какво означава? Айде, превеждайте. Моля? Липсващ аргумент. Да. Затова това ще бъде подразбиране масив. Сега няма такива проблеми. Undefined variable title. Просто трябва да си му подадем. Е така пишем. Запетая. Просто ще му подадем същите данни. Да видим var dump date какво ни връща. Добре, върна ги. А да, само че тук трябва малко да направим корекция. Data. Title. И тук. Data. Title. И ето. Той значи да си ги взимаме. Сега ако в логиката промени името и каже да е за нас, ще се промени ли? Да, ще се промени. Само ей това QR-и ще го коментирам, че нямам връзка към база данни. Да. Без никакъв проблем, работи. И всъщност по този начин ние отделихме логика
от съдържание. Нали, само тук трябва да, да се подават параметри. И всъщност това винаги като пишете код, трябва да го правите. Разбира се, има... вече по-напред, нали си? Това ви казах, най-най-най базовото отделение на логика от диска. Има много по-напреднали системи, които се грижат за това, които ще разгледаме в следващите 2 месеца. Трябва да разгледаме поне една такава. И всъщност тези системи се наричат MVC Frameworks. И всъщност точно това е базата на MVC, че разделяш логиката от изгледите. MVC е абревиатура Model, което се грижи за база данни и логика. Контролер, който казва кои данни от модела да бъдат изпратени към Vue-то, и Vue-то вече, който служи за нещата, които се показват на потребителя, но това ще го разгледаме по-нататък. И всъщност това също е много важно правило, да разделяме кода и да го владеем, защото ако не разделяме кода, е много по-трудно се управлява, много по-трудно се работи с него и става доста тежко и да. Значи, поначало нормално в момента тия неща да ви изглеждат малко сложни, но като видите, като го пишете вкъщи код, че ще ви стана повече от ясно. Следващото нещо, което е проблемно в PHP, е енкодинга и всъщност трябва да си направите навика всеки ни файл, който създавате, да бъде с енкодинг UTF-8 without bomb. В Notepad++ това става от енкодинг set. Encoding UTF-8 without bomb. А когато създавате база с данни, сега ще ви покажа как става, трябва да изберете UTF-8 General CI. Само да си стартира MySQL сервера. Да. Само че обърках командата. MySQL сервер старт. Ето се определи за администрацията. Да. Така, ето вижте сега. Когато създавате бази с данни, първото, ето тук трябва да се уверите, че ви е UTF-8 General CI. Това ви е по подразбиране. А, това го сега UTF-8. Следващото нещо, когато създавате някаква база с данни, MyTestDB, ето тук на колация задължително, ама задължително трябва да избирате UTF-8 General CI и чак тогава да я създавате. И ако спазвате тия две неща, няма да имате проблеми с енкодинг. Просто това са две неща, които винаги, ама винаги, винаги, ако не искате да имате маймуница, трябва да спазвате. Просто винаги всичко трябва да бъде UTF-8. Това е за енкодинг. Следващото нещо, като голяма тема за разговор в програмирането, е защита. И всъщност защитата е нещо много относително, защото не знам, постоянно се открият нови бъгове, дори в самите системи, дори в Linux, дори в Secured слоевете. Нали, има едно нещо, което се нарича SSL, HTTPS. И всъщност това предоставя допълнителен, изключително сигурен слой за изпращане на данните. И преди година всъщност криха, че това нещо е, има бъг в него и то много сериозен бъг. И данните, които изпращат като кредитни карти, те подобни неща, лица от трети страни могат да имат доста до тях, което е доста кофти до една точка на защита. Затова никога не се доверяваме на потребителя, с малко ще видим защо. Първото нещо при защита е как трябва да се съхраняват паролите. В базата с данни, внимавайте, паролите трябва задължително да бъдат хеширани. Какво означава хеш? Тоест, да не са в прочитаване. Да са криптирани. Да. Не. Криптирането е термин, в който означава двупосочно кодиране и разкодиране на данни. Тоест, след като кодираш, можеш да го разкодираш. Това е хеширане. Тоест, какво каза? Криптиране. Хеширане е еднопосочен процес. Тоест, казваш примерно, това ми го хеширай. И веднъж след като бъде хеширано, то не може по никакъв начин да бъде върнато до началния си
И всъщност сега ще ви покажа това нещо много интересно като цяло. И нещо, което много се използва. Така. Сега това е index.php, ето от Logic, ето тук ще си го направя. Има функция вградена, която се казва password hash. И тук, примерно, казваме, хиширай ми ей тая парола, обаче трябва задължително втори параметър да приема password default. Или password bcrypt. Това е кой алгоритъм ще се използва. И всъщност нищо не става. Защото просто трябва да напиша ето тук. Да покажа текст. Виждате ли? Ето това дълго. Виждате ли? Ако призаредя страницата, се сменя. Виждате ли? Има друг начин за пароли, за хиширане, който е използва алгоритъм MD5. И вижте. Тука. Виждате ли? Колко по-кратко. И още по-големен проблем. Вижте какво става, като обновя страницата. Виждате ли? Нека сега да пробваме с другото. Ще ми сложи един VR. Има ли SHA? Ако бях се хвърли и градски държ, да имаш един кеш, един бъжа. Да, те го разкодираха, да. Ето, виждате ли? Едното генерира винаги различни неща, при другото е еднакво. Не знам, при мен последното ми извинжа все да е еднакво. Именно, винаги е еднакво. Аз не и това казах. Първото винаги е различно. И всъщност за това винаги, когато използвате пароли, винаги трябва да ги хиширате. И сега ще се зададете ми, добре де, аз примерно имам вкарана ми е паролата в базата с данни. Е тази стойност ми е вкарана в базата с данни. Как да я проверя и да установя, че паролата, която потребителя въвежда е правилна? Мога ли да напиша? Нека ето това ще го изкарам във VARDUMP. Примерно QWASAD равно на DBPassword. Това мога ли да го направя? Не. Какво ще ми върне? Какво ще ми върне? Еми ерор, че... Не, просто ще ми върне false, защото са различни резултати. И нещото, което трябва да направя, за да проверя дали дадено парола съответства на даден хеш, т.е. съответства на ето това, е да използвам функцията password verify. Като първи параметър казвам паролата, която потребителя въвежда, примерно при логин форма. И във втория случай... DB password. Сега какво ще ми върне? False. Нека да видим защо се връща false. Password verify. DB password. Опа, обърка съм. Не, всъщност същото е. Нека да установим защо не връща. Може би съм объркал тук. Първо трябва да бъде хеша. С кое? С другото сендето. Ама да, аз никъде нямам MD5 тук. Нека да пробваме така. Макар че не е така със сигурност. Апа. Нека питаме Google Password Verify. Close enough, не зарежда. Къде ще го видя на телефона, то тук е интернет. Така, свикнал съм си на Chrome. Password Verify, не, сигурен съм, че беше по другия начин. DB Password. Някой да вижда някъде грешката? Защото аз не я виждам. Password hash. А, да! Ей това BR ми изкапва цялата работа просто накрая. И ето сега, като направя, ето връща true, виждате ли? Ако тук, примерно, въведе някаква друга парола, примерно, ще ми върне false. И всъщност ето тази функция проверява дали това нещо съответства на това нещо по някакви си техни специални математически, криптографски алгоритми, които и аз не разбирам. Нормално, да не ги разбирам. И всъщност винаги, когато съхранявате пароли, винаги използвайте това нещо. Винаги. Ама винаги. Ами ще поправи пасвърд и това е да дефолт. Какво? Това казва какъв алгоритъм. Има друг алгоритъм, bcrypt, който не е толкова... Значи, принципно, пасвърд дефолт и пасвърд bcrypt използват един и същи алгоритъм, който се нарича bcrypt.
Обаче Password Default е един вид, как да ти обясня, нещо като по-оптимизирана версия на Password Donabit. Ама и други варианти. Това са двата за сега по-настоящи. Използващи тази функция и този начин за валидация. Ето. И всъщност това е начинът, по който трябва да използвате и да съхранявате пароли. Следващото нещо е доста добавена система, което много кофти и винаги много големи грешки се допускат относно защита. Защо? Ами защото... Гледайте сега. И това преди малко направихме тази грешка. Ето тук, като подам index.php, page index, то ми зарежда страницата... Коя страница? Index.php, нали? Зарежда ми logic, наклонена index.php, нали? Така. Защото просто това му казвам. Обаче, примерно, нека да приемем, че ето тук, в главната папка, имам един файл, който се казва dbconfig. Ето, е много глупаво да го слагам тук, но приемем, че имаме dbconfig и тук имаме host, примерно 127.0.1, user равно на root, password равно на, примерно, my super secret password и db name равно, примерно, на db. И ето тук напиша две точки наклонена db, какво беше? dbconfig. dbconfig. В момента нормално. Обаче напиша това. А! Странно, не стана. Хм. Ние сме го подсигурили без да разбера, бе. Echo loaded path. А, да! Трябва да е PHP файл. Rename. Ето така ще направим точка PHP. И ето вижте. Нека махна това. Вижте какво става. Виждате ли? Взимам данните без всъщност да имам доста. И всъщност това е доста потенциален и доста кофти проблем, защото този файл, освен че съхранявам доста по база с данни, което е много-много важно, аз може да съхранявам и някакви други неща, като кредитни карти, което е много глупаво, но е възможно. Затова трябва да се подсигурим, че единствено зареждаме неща от папката Logic. Как става това? Просто ето тук ще кажем и sutra pos, сега ще обясня какво означава това, real path load path е real path load path и е load path ще ми бъде logic и тук просто ще напиша load path. И сега тук връща някакви грешки. To given. Оп, ето тук така. Много скоби станах просто. Продължава да има много скоби. И да не виждам какво пише тук. Ако файла съществува и sutra-pos real path. Hello. Ето вече трябва. Syntax error inspector. Low battery. Syntax error on inspect. Още една, може би ми трябва. А. File exists. Отварям една. Sutra-pos. Затварям sutra-pos. Равно на 0. А. Що така, бе? Да видим. Ще се чупи. А не би трябвало. Опа. Защо е? Ето, сега. Правим проверка. Ето това load path. Тоест правим проверка дали файла, който зареждаме, се намира в главната директория. Тоест в папката, която искаме. Тоест logic. И всъщност, с мен само, че нещо не ще да зацепи. Ехо. Така ще ги отправим на два отделни реда.
Ако файлът съществува и това започва с това. Хайде бе. Само да включа зарядно куче. О, ползвам много натоварящ софтуер за това. Сега ще бъде много епично да не влезе. Я, влезе. Да се върнем на кода. Имаме сътъра пост, трил пат. Нека така да направим. Сътъра пост. Запетая рил пата лоуд пат. Лоуд пат равна на 0. Инклудваме. Въпросът е защо в случая... Аха, всъщност трябва така да бъде. Малко съм объркал параметрите. И ето сега ще ни каже. Хайде де. Къде бъркаме, ако файлът съществува. И позицията на текущият е равна на 0. А, тук трябва да имаме 3 равното. Ето файл not found. И всъщност сега какво правим е зареждаме само неща от текущата директория. Което нещо пак се щупи и не ще да работи, но всето това е философията в това, в презентацията, т.е. спрете дете тук отпреде. Всъщност ето го, но то няма да зареди сега. Има в системата на курса, има качена mind map. Мисловна карта, в която има всички тези неща описани с примери глупости. И всъщност ето тук на този линк, аз вчера, преди да подготвях презентацията, направих точно това, как да направим сигурен достъп до файловата система, да не стават проблеми с тия null bytes. Тук може да прочетете повече за тях. Следващото нещо, което много се става проблеми, ще ги кажа на бързо, въпреки че трябва доста време да се отделите за тях, са филтрирането на данни, тъй като потребителят винаги се старае да те хакне, ама винаги, знам отличен опит. И всъщност трябва да правим филтрация против XSS, против shellcode, което нещо се изпълнява в конзолата и разбира се SQL инжекции. Като за SQL инжекциите, вижте видите в картата, тъй като нямаме в момента особено тази същност. Аз мисля, че имам свалена тук. В картата, в mind map-а, ето това нещо. Ето в това нещо. Всъщност са описани всяко едно от нещата и ето примерно за защита, примерно филтриране на данни. Тук съм описал функциите, нали, с които да правим защитата и така малко по-подробно обяснение. Тъй като в момента малко сме ограничени с времето, тъй като трябва до 5 минути да свършим. Аз не видим, аз съм го извадил, но не съм го пуснал. Така, какво представлява XSS? Това е изпълнение на злонамерен HTML код, примерно JavaScript. В много случаи JavaScript може да ви вземе дискритката, да ви открадва сесията, с данните, да измени паролата без да искате да знаете. И това е само заради една дискритка и една скапан JS код. И ако пишете една функция за XSS, която имам описана в мисловната карта, в която е качена в сайта, ще видите колко простичко е всичко. Shellcode няма да го обяснявам, тъй като на мен не ми се налага да прави защита против това, но
правите някакви конзолни приложения, най-вероятно ще се наложи. SQL инжекциите, тук им може много да се говори също. Когато ползвате MySQL, трябва MySQL в долна черта, не MySQL в долна черта, кивари, задължително трябва да използвате функцията MySQL Real Escape String, ама задължително. Или ако използвате MySQL или долна кивари, ако се пишете обикновени заявки, трябва да използвате MySQL или Real Escape String. Мисля, че миналия път на предишната лекция показва как става. Обаче MySQL има една опция, която се казва Prepared Statements, подготвени... Statement, как се превежда? При които казваш Insert into database, values, питанка, запетая питанка, затваряш скобичката и след това просто посочваш всяка една питанка с какво да бъде заместена. По този начин не може да се направите с конъжници. В MindMap-а, там в зоната карта съм обяснил как става, вижте го, тъй като нямаме време пак да ставим. Следващото нещо е да правите валидация, какво означава? Това имате регистрация, форма за регистрация, в която, примерно, имате изискване потребителя, потребителското име на имейла да бъде имейл. И в PHP задължително трябва да направите проверка. Дали това поле е имейл? Независимо дали ще имейл формата ще пусне или не, вие в PHP задължително трябва да направите проверка. Как става това? С функцията FilterPath. Друго за валидация. Примерно, трябва задължително да имате парола. Трябва да напишеш дали дължината на паролата да провериш, примерно по-малко от 6 символа, защото има някакъв такъв стандарт. Общо прият. И какво трябва да направиш? Да напишеш if ctrl n е функцията скобички get password или там post. И всъщност винаги задължително трябва да правите валидация на данните. Никога не се доверявате на потребителя, защото потребителя ще ви подведе. Ще бъдете и вие, ще ви затрие данните, ще ви затрие системата, ще ви затрие сървъра, ще ви се скапе, ще затрие планетите и после си... Вземе думите от тази. Ще ги дай значи. Минимум. Да, това ми се случва. Също много важно е минуването. И тук има няколко такива три най-основни стандарта за именуване. Snake Case, Pascal Case, TML Case. Pascal Case го запомнете, че просто камилата има ниска глава и висока гърбица. Ниската глава е първата буква, високата гърбица е всяка една дума. Също назвижте. Ето следното. Какво представлява Pascal Case? Pascal Case просто трябва да запомните от P, голямото P, че P винаги е главно. Разбирате? Първо просто си запомнете, че па нещо, което започва с пай глава. В случай нещо, което започва с пай Паскал кейс. И всъщност, при Паскал кейс, всяка една дума, независимо къде се намира, започва с главна буква. При кеймал кейс, първата е малка и при всяка останала дума са големи. Как да го запомните? Ами камилата има ниска глава и високи гърбици. Мога този, че се получи. Много да разбързвам. Това прилича на пак. И това всъщност е първата буква. И тук с всяка, примерно, кеймъл, с главна буква, кейс. В Википедията. Моля? В Википедията, да, но не знам. Нещо подобно е, да, но това, че не мога да го нарисувам, си има проблем. Но запомнете, че Pascal Case е винаги с главна буква започва и всяка дума е главна. Kmal Case започва с малка, всичките останали са големи. Малката буква е главата, големите букви, т.е. на следващите думи са гърбиците. И третия вид е Snake Case. Трябва да запомните просто, че при Snake Case всичко е малко букви. И думите са разделени с долни черти, няма празни места, няма нищо. Удивителни, запетайте, подобни, петите види се малко. Всъщност това са трите види. Всъщност, само трябва да запомните, че функциите, както ви показах, е хубаво да ги именувате с NameCase. Имената на файловете също трябва с NameCase. А бележки имената на файловете, в които не присъстват класове. По-нататък ще разберем какво са класовете, какво бе имплементирано програмиране и така нататък.
Pascal Key се използва за класове, както казах, ще уточним повече какво са класовете. Ще уточним какво са namespace-овете, те наречените... Аз виждат имени разстояния, което е между... ужасно. Няма нищо още с разстояние между имената. Това е... Не само карането си плюс-плюса да го пише, ама така и не знам да какво. Да. И всъщност всичко свързано с класове, т.е. имена, именуване на класове, файлове на класове, на интерфейсите и подобни, използва Pascal Key. Тук освен класове, може би трябваше да уточня трейдове и интерфейси, както и да. И KMLK е всичко стана, свойство, ще уточним после свойство при обектно-ориентираното програмиране. Методи, това ще го уточним при обектно-ориентираното програмиране. И за сега променливите трябва да запомним А. Всъщност променливите принципно да. Променливите могат да бъдат както KMLK, така и Snake Keys. Аз принципно си ги пиша KMLK. Така, значи именуване. И така, може би към последните неща е, когато разработваме, да ни се показват грешките. И когато разработваме, трябва задължително да ни се показват всички грешки. И грешките да не се записват в файла. Но когато пуснем нещата в продукшън среда, кой знае какво е продукшън среда? Когато вече е на реален сервер, в който возят истински реални потребители. Задължително на тях не трябва да показвате грешки. Не трябва. Трябва да сложите error reporting 0, error reporting false или там. Мисля, че е false. И да напишете там, че трябва да се логват в MindMapper го има там, особената карта. И последното нещо, изключително важно, което вие искате да станете програмисти, без него не можете, както преди малко видяхте, да не спирате да питате и винаги да питате, защото всичко е знание. Повтарянето е знание, Stack Overflow е знание, интернет е знание, и светът е знание, моля. Каудите е знание. Въобще е... Логика? Не, може. Да, формула е. А, Каудейта? Да. Аз чух клането. Мисля, че е в Каудейта. А, да, Белия мама, ако питате, също ще ви отговорят, майка. Но не ви препоръчвам да питате, защото най-ново ви изкара. Чести и семист, екстремист, който иска да ги убива. Така, Stack Overflow, Facebook групи, форуми, само ако имате нещо, пишете в Google, то ще ви издаде. 99% е сигурно, че ще се сблъскате проблем, с който някой друг се сблъска. Аз, например, този ден се сблъсках с един проблем, който се оказа, че никъде в интернет няма решение. Ти трябва да пише Stack Overflow. Някакви хора ми писаха, обаче се оказа, че нещо пак не се получава. В крайна сметка ще се получи. Следващото нещо, за което ще стане въпрос, следващия път, не знам какво ще правим следващия път, но да, работа с бъда, това мисля, че бях казал. Всъщност това съм... Не. Казвам ви за MySQL, MySQL и PTO, казвам ви за защитата. А, да, само за Joins да кажа, Joins са оптимизирани за яхти, които, примерно, имате две колони общи, примерно едната юзър с другата юзър дейта. Това е да свържете двете таблици, не колония таблици, обърках се, без да използвате две заявки, само с една заявка. Всъщност това са джойни си ги разгледаме следващия път. И всъщност следващата лекция ще бъде като тази лекция, само че ще втората част от лекцията ще я... Втория факт, защото много набързо повторих, само трябва да ви дам пример, защото в момента много глупо да говоря тези неща теоретично, без да ви покажа практично, защото точно това е най-голямата причина, поради която си го направя този курс. Да покажем, показваме нещата практически как става. Така. След това, ще имате домашно, което ще бъде качено до 2 дни. Няма да казвам, ще бъде качено днес, ще го кача до 2 дни, защото трябва да го измисля. И ще искам да направите Twitter. Е, Twitter, логин регистър, профил и да публикуваш статус. Едно място, на което да се показват статусите на хората, които си последват. И система за последване и разследване. Простото е, че да отнеме максимум 2, 3, 4-5 дни. Затова срока ви е 3 седмици. Което е сравнително най-си. Има национални празници. Защото това си не искам. Има съботни недели. Може да се работи. Разбира се.
Но отделно трябва да, да си ги предаде. И да напишете в един файл точно кой какво е направил. Даци? Фокс. Не. Това скоро трябва.